И добре дошли на всички на поредната дискусия. Днешната тема е първото престъпление в човечеството. Както всички се досещате, става дума за двамата братя Айн и Авел, които извършват нещо страшно. Историята на двамата братя, или това са синовете на Адем алейхиселям, представена в монотеистичните религии. Прилики и разлики, тълкуване на тази история, къде е мястото на богослужението? И един провокативен въпрос: може ли богослужението да провокира престъпление? Искам да дам думата на нашите гости, които са добре познати. В момента разликата ни е в представителя на християнската религия. Това е докторант Иво Янев, който ще изкаже позицията на християнството по тази тема. Разбира се, регламента е пак по 10-15 минути, след което нашите лектори са във вашите ръце. Искам повече въпроси, защото тази дискусия се наблюдава и от хора, които не са тук в момента, но следят записите. В момента работим, за да стане дискусията ни на живо, да се предава и по интернет, и тези, които нямат възможност и нямат време, поне да могат да я чуват, поне на първо време. За това, че използвайте вашето присъствие, за да бъдете от тези, които имат възможност да задават въпроси на живо. И така, почваме с равин Джош Арнес. So, actually about Cain and Abel there is not so much to say, I think. Let's see in the discussion, maybe more comes up. Всъщност аз не мога дълго да говоря за Каин и Авел, но ще видим, може би в дискусията ще изникнат повече въпроси. I would like to give a bit like traditional explanations what happened there, and also some modern explanation. Ще се опитам да ви дам традиционното обяснение на нещата, които се случили тогава, и едно малко по-модерно такова. So we read actually in the fourth chapter of the book of Genesis. И всъщност в четвъртата част на първата книга на Библията, която, извинявам се, но не знам как е на български, Битие, четем, that Cain and Abel they both give offerings to God. Че и Каин и Авел принасят жертви на Бог. But obviously one of these offerings is much more pleasing God. Но явно едната от тях доставя доста по-голямо удоволствие на Бог. Why we actually nowhere read exactly in the text? Защо четеме точно това в текста? There is one little word where it says Abel became a keeper of sheep and Cain became a tiller of the soil. И има една малка част, която казва: и тогава Авел стана пастир на овцете, а Каин се... Like a farmer, you know. Нещо като фермер. In the course of time, Cain brought an offering to the Lord from the fruit of the soil. И с течение на времето Каин принесе в жертва от плодовете на земята. And Abel for his part brought the choicest, that means the best of the firstlings of his flock. А пък Авел избра най-доброто от първородните животни от стадото си. So the traditional explanations of the Jewish sages is that because it has here the word the choicest, that means the best of the firstlings of the flock, obviously Abel chose the best, while Cain only took whatever was left over from his gleanings, from his income. И всъщност традиционното обяснение на еврейските мъдреци е, че тази дума най-добрите, избраните, не е случайно там, и тя показва, че всъщност Авел е положил усилия да подбере своята жертва към Господ, докато Каин просто е събрал това, което му е останало.
But actually, the Jewish tradition gives more explanations why this killing happened. Но също еврейската традиция дава още обяснение защо всъщност убийството се случва. They say it was not enough that only the one offering was more accepted than the other. Казват, че не е достатъчно само едната жертва да бъде по-приета от другата. But there are kind of like, let's say, three different explanations. Но всъщност има три отделни обяснения. The one certainly is the religious part, what we have with the offering. Едното е религиозната част, също самото жертвоприношение. A second reason giving in a midrash. A midrash is something like a tale. It's not really a commentary, it's more like a tale than a commentary. Втората причина за убийството всъщност виждаме в един мидраш. Мидрашът е един вид като приказка, като история, не точно коментар върху Тората, върху Библията, ами по-скоро история, която ни учи на нещо. And that midrash tells actually the story that Cain and Abel, they kind of gave half of the world to the one and half of the world to the other, but at the end they could not agree what is really the half and what does belong to the one brother and what does belong to the other brother. И всъщност историята разказва как един вид света е бил поделен между Каин и Авел, но те не са могли да се съгласат точно кое е половината, коя половина на кого принадлежи и така нататък. So bottom line, it was also a conflict of property and therefore of wealth and power. Така че всъщност конфликта между братята, освен всичко друго, е и конфликт на тема собственост и власт. And the other third explanation is that there are also women involved. А пък третото обяснение включва и жени. So there is, for example, a midrash that says that Cain had only one sister and Abel had like two twin sisters. Like kind of Cain had a twin sister and Abel two. Well, it's a triple sister, kind of. I don't know what the English word is. So, like, he had one sister more. И всъщност има един мидраш, който казва как Каин е имал само една сестра близначка, докато Авел имал две. So, kind of bringing in also like a struggle about women in the whole story. И всъщност един вид така се намесва и борбата за жените в цялата история. So, what the midrash or the traditional explanation gives in Judaism is that this is kind of the typical, like a symbol for the typical conflict of man. И всъщност това, което традиционно юдаизмът казва за конфликта между Каин и Авел, е, че той представя всъщност типичния конфликт между двама мъже. Because Judaism says there are always like three things what people fight in the world about. Защото юдаизма казва, че има три неща, за които хората по света винаги се борят помежду си. So it's either about religion, или заради религия, or about land, property, power, или за земя, собственост, власт, or about women. или за жени. Interestingly, one of the explanations what the Talmud also says why it is like this brotherly conflict and why one of the brothers is killed by the other. Интересно е също какво казва Талмуда по въпроса, защо всъщност тази битка е представена чрез историята на двама брати и чрез това как един брат убива другия. Is that we understand that we are actually all brothers on this world. Всъщност това иска да ни каже, че ние всички сме братя на този свят. And whenever you kill somebody else, you always kill your brother. И всеки път, когато убиваш някой друг, ти също убиваш свой собствен брат. Okay. Now, to maybe give a bit more, also a modern, more scientific explanation maybe of that story. И ще се опитам да ви предложа едно модерно, по-научно обяснение на тази история. That maybe this story could also be seen as a typical struggle of, let's say, a society in the ancient Near East. Тази история може да бъде разгледана от призмата на типичната битка на едно общество в древния Близък изток. Because there is the one brother who represents the nomads. Единият брат, който всъщност представлява номадите. And the other brother actually represents the settled down and more agricultural oriented people. И другия брат, който представлява народите, които вече са се установили на едно място и са повече земеделски народи.
And we know from the history of the ancient Near East that there were major conflicts between these two groups. И от историята на древния Близък изток знаем, че има огромен конфликт между тези две групи. But that, on the other hand, also they were kind of dependent on each other, and they also, of course, like had, for example, trade with one another, and they also needed one another. Но пък от друга страна те са зависели едни от други, търгували се помежду си, въобще не са могли да съществуват отделно. Okay, so I was quick tonight, and let's see what the discussion brings. Така че това беше за мен. Днеска бях бърз, да видим какво ще стане с дискусията после. Би ли ни разказал малко за историята? Can you tell us a little bit more about the story? Story itself. Какво се е случило накратко? What exactly happened? Very short. About the text. В текста какво пише? Okay. Може да се интерпретира самата история. Да се разкаже. I don't need to read it, you can just tell it in short. Как се стига до убийството всъщност? Well, basically, it's only about it introduced with the sentence I said before. Всъщност историята започва с изречението, което казах, как Каин се занимавал как Авел се занимавал с животновъдство, а Каин с земеделие. And that God accepted the offer of Abel, but not of Cain. И като принася жертва на Господ, той приема тази на Авел, не тази на Бог, а не тази на Каин. And you can see that Cain is getting very angry about it. Каин се ядосва страшно много. And then Cain kills his brother Abel. И убива брат си Авел. And maybe that's an interesting part of the text that when God asked Cain, "Where is your brother Abel?" Then he says, "I don't know. Am I my brother's keeper?" И интересна част от текста е, че когато Господ извиква Каин и го пита къде е брат Авел, той казва, аз откъде да знам, аз да не съм пазач. And then it's just like it's kind of a punishment from God actually. И всъщност края на историята е едно наказание от Бог. It's kind of like a branding to Cain. Although I think it's also sometimes more, like what God does is maybe more a protection even than a real punishment. И всъщност това наказание един вид може да се разглежда и като дъмгосване от страна на Господ за Каин, но има някои тълкования, които казват, че всъщност това е било доста повече като защита, която Господ е осигурил на Каин от там насетне, отколкото да го е наказал. Maybe we can see if there are like specific questions about the text, then we can see afterwards. Може би след това ще видим, ако има вече по-конкретни въпроси по текста, ще отговорим на тях. Благодаря. С риск да се повторя с част за част от казаното с равин Аренс, аз ще повторя само това, че да, Авел е бил пастир на овце. Каин земеделец, т.е. човек, който е произвеждал зеленчуци, казано, или там някакви такива плодове. Тук идва големия проблем. Каин принесъл от своите плодове. Тук Свещеното писание не казва какви са били плодовете. Тоест, ние не знаем дали са били най-добрите, но Свещеното писание казва, не го е казало. Но после, при Авел, също принесе от първородните на стадото си и от тлъстината им. Тоест, Авел е принесъл най-хубавото, което е имал. Тук това идва да покаже разликата в характерите на двамата. Тоест, Авел е бил истински праведния, тоест, той е бил човекът, който е дал на Бога най-хубавото, което има. Докато Каин, Свещеното писание не казва точно какво е направил, т.е. той не е бил толкова праведен, колкото Авел. Когато Бог вижда дъра им, той поглежда благосклонно към дъра на Авел, обаче на дъра на Каин не погледнал благосклонно. Каин се огорчил. Той не видял грешката в себе си, а помислил, може би, че Бог повече харесва Авел. Господ Бог, виждайки
това негово огорчение му казва: защо се ти огорчи, го попита. Защо се помрачи лицето ти? Ако правиш добро, не подигаш ли лице? Ако пък не правиш добро, то грехът стои до вратата. Той те влече към себе си, но ти владей над него. Тоест, Господ видял наченки на греха в лицето на Каин. Предупредил го. Въпреки това, Каин повикал брат си на полето и там го убил. Тук аз искам малко да прекъсна библейския текст, като спомена, че според християнството това не е първото престъпление. На старобългарски думата престъпление означава престъпвам нещо, нарушавам нещо, т.е. правя някакъв грях според религията. Първото престъпление е именно престъплението, по-точно греха на Адам и Ева, когато не са послушали Божията заповед и са вкусили от дървото за познаване на добро и зло. Въпреки това, тези две престъпления са идентични. Господ нарежда на Адам да не вкусва от дървото, той вкусва. Господ предупреждава Каин да не убива брат си, въпреки че не е казал с тези конкретни думи, смисъла на думите на Господ са такива. Каин обаче убива брат си. По-късно, Адам не се покайва за греха си, а казва: жената, която ти ми даде. Тоест прехвърля де-факто и де-юре вината върху жената, която Бог е дал. Тоест Бог споделя част от вината за престъплението. По същия начин, само че в друг смисъл, разбира се, Каин не се опитва да се оправдава. Той казва, когато Господ го пита къде е брат Авел, той отговаря: нима съм пазач на брата си. Но Господ, разбира се, всезнаещ, знае за греха, за престъплението на Каин. Тоест, виждаме същото непослушание първо към Бога, второ виждаме и непокайването, тоест и Адам и Каин не се каят за това, което са направили. Разбира се, по-нататък, по подобен начин, Адам с Ева са изгонени от рая и с пот изкарва прехраната си. По същия начин на Каин е казано: когато работиш земята, тя не ще ти дава вече силата си. Ти ще бъдеш изгнанник и скитник по земята. Тези две престъпления показват най-добре как човек, имайки Божиите заповеди, имайки Божието учение, не се вслушва в думите на Бога, а го извършва. Да продължиме. Каква е жертвата на Каин, каква е на Авел? По-късно в притчи Соломонови се казва: на нечестиви жертвата е гнусота пред Господа, а на праведни молитвата е благоугодна нему. Тоест, тук много добре се прави паралел с жертвите на Каин и на Авел. По-късно апостол Павел в посланието си до евреи казва: с вяра Авел принесе Богу по-добра жертва, нежели Каин, т.е. не като Каин. Чрез нея той получи свидетелство, че е праведен, понеже Бог засвидетелствува за даровете му. Чрез нея, ако и да е умрял
още говори. Тоест, апостол Павел в тези си думи казва, ни припомня случая и доказва, че Авел е бил праведния. Той е бил този, който с чиста вяра и любов към Бога е пренесъл даровете си или дара си. Разбира се, покаянието е основният момент в християнския живот на всеки един християнин. Както казахме, Бог ни дава правила, според които ние да живеем. Въпреки това, обаче, злото в нас ни кара да ги престъпваме, да правиме грехове, грешки, престъпления. Според учението на Христовата църква, всеки грях е смъртен, т.е. всеки грях вреди на човек. Разбира се, убийството е най-големия, други има и по-малки. Но грешката, греха си стои. И именно чрез покаянието човек може да поправи грешката си. Да, извършеното вече е факт, обаче покаянието ни дава възможност да го заличим по някакъв начин. В морален, нравствен смисъл, разбира се. Всичко това кара християнина във всеки един миг от живота си да си спомня изпратеното учение от Господа и го кара да не прави съответната грешка. Разбира се, повечето хора ги правим. Единствено светците и праведниците може би са, ако не напълно, то голяма част от живота си прекарват без грешки и грехове. Но пак повтарям, че за християнството най-важното нещо е покаянието. Това е единствения начин, по който може душата да бъде излекувана отново. Да й бъде показан правилният път, по който да върви. И целият живот, а и учението на Христос показват именно това. Той видя греховете на жената блудница, обаче въпреки всичко и прости, но каза, не дей греши вече. По същия начин има подобни срещи на хора, изпаднали в грехове с него, на които той е простил греховете, но пак е казал, не дей греши вече. Именно тук идва разказа за Каин и Авел, който може би поставя началото на тази поредица от грешки на всеки един човек, живял на тази земя. Но пак повтарям, важно е човек да се покае за своите грешки и повече да не ги повтаря. Между прочим, така в този порядък малко от малко започнаха да кристализират основните теми, които ще се дискутират след малко. И това е престъплението, наказанието и покаянието. Затова и беше избрана тази тема, за да изкара точно тези проблеми. Нека да чуем доктор Сефер с това как разказва мюсюлманската религия. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Историята за Кабил и Хабил, както са познати в Исляма, или Каин и Авел, е спомената в Сура Маида.
в общо 6 аета или 6 стиха, за да разберете по-добре. Текстът е следния. И им прочети вестта за двата сина на Адам, придружена с истината. Тогава, когато те направиха приношение и от единия от двамата се прие, а от другия не. И тогава той каза, кълна се, ще те убия. А другия му отговори, наистина Аллах приема единствено от пазещите се от дева му, или така както на български ще не го приемем като термин, от богобоязливите. Кълна се, ако ти протегнеш ръка, за да ме убиеш, то аз не ще протегна към теб ръка, за да те убия. Наистина аз се страхувам от Аллах, Господаря на световете. Наистина аз искам ти да останеш с моя грях и с твоя грях и да бъдеш от хората на огъня, като това е наказанието за угнетителите. И неговата душа му разкраси убийството на брат му, при което той го уби и се превърна от губещите. Тогава Аллах изпрати един гарван, който да рови в земята, за да му покаже как да зарови тялото на брат си. Каза, горко ми, нима не съм в състояние да бъда като този гарван и да заровя тялото на брат си. И се превърна от съжаляващите. И за това написахме за синовете на Израел, на Яков, че онзи, който отнеме човешки живот, без да е в замяна на друг живот или заради поквара по земята, то сякаш е убил всички хора. А онзи, който запази човешки живот или спаси човешки живот, сякаш е спасил живота на всички хора. С това завършва текста, касаещ историята на Каин и Авел в Коран. Сега тук виждаме, че не се споменава точно за какво богослужение става въпрос. Тук е спомената думата Курбан, че всеки от двамата е направил приношение. Сега, в повечето случаи, Курбан в ислямската терминология се използва за жертвоприношение на животни. Но тук няма изрично дали това е било животно или да кажем, както се спомена тук, дали става въпрос за това, което ние наричаме зекят, дарение на част от имуществото. Тук се разбира, че всяко богослужение трябва да цени приближаване към Бога. Затова в арабски език се нарича Курбан, което е съществително от глагола карраба юкаррибу, което означава приближава. Всяко действие, което приближава човек до неговия Господар, до неговия Създател, се нарича Курбан. Сега тук в Корана е засегната ролята на завистта в греха. Яни един от основните фактори за престъпление, и то тук говорим за умишлено престъпление. Сега разликата с грешката или греха на Адем е, че там е въпрос на интерпретация. Тоест Адем, когато му се забранява да се доближава до дървото,
смята, че причината за това е за да не се превърне в ангел или да не бъде вечен. Това е резултат от чепота на сатаната. Но така че там има интерпретация. Докато тук става въпрос за умишлен грях. Тук няма какво да се интерпретира. Той посяга директно на човешки живот, без да има място за каквото и да било тълкуван. Сега, тук се споменава каква е причината за приемане на богослуженията. Че в ислама е важно намерението, а не единствено делото. Така че споменава се, че и двамата са направени курбан, т.е. са извършили дело, което външно цени задоволството на Бога. Но когато става въпрос за това дали се е приело или не се е приело, се изтъква факта в думите на Авел, когато казва: Аллах приема единствено от пазещите се от гнева му. Тук се изтъква, че е важно намерението. Дали си го направил за задоволството на Господ, целейки да се опазиш от Неговия гняв, или си го направил поради друга причина. И фактически от същия текст се разбира, че причината да не се приеме делото на Каин е намерението. Така че един човек, ако прави нещо за показност или с някаква друга цел, освен задоволството на своя Създател, то не се приема. В този смисъл едно от словата на пророка Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, което казва: делата се приемат единствено според намеренията. Тоест праведните дела се приемат единствено според намеренията. Не е достатъчно човек само да прави молитва или да прави някакво друго, да извършва някакво друго благодеяние, като да дари част от имуществото си. Важното е намерението в това дело, за да се приеме или не се приеме. Също така, поведението на Авел е поведението на вярващи. Поведението на Каин е поведението на неверник. Фактически тази борба между вярата и безверието съществува откакто свят светува. Още с появата на Адам и неговото поколение. И тук е засегнат в Корана един много важен момент по отношение на деянията на човека, че всеки човек, който се превърне в причина за добро, това добро, на което става начало, тази добра традиция, която започва човек, се възнаграждава, докато тя продължава във времето. И обратното, ако някой започне лоша традиция, му се пишат греховете на всички, които я вършат докато свят светува. И затова, както се съобщава в едно от словата на пророка Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, за сина на Адем има дял от всяко убийство, което ще се извърши до съдния ден. Защо? Защото е първият човек, който е станал лош пример в това отношение. Така че всеки човек, който стане причина за убийство или за някакво престъпление, му се пише наказание за делата, които вършат и другите. Като това, разбира се, не намалява тяхната вина. И обратното. Когато човек, както казахме, стане причина за обратното, което се разбира от думите: онзи, който спаси човешки живот, сякаш е спасил всички хора. В смисъл, че когато прости и стане въпрос, и стане причина за прошка, например, да кажем, един човек, ако отмъсти и убие друг,
и въз основа на това ще бъдат убити още 10, 20, 30 или много повече хора, в момента в който прости и спаси човешки живот, му се пише сякаш е спасил всички тези, които биха могли да бъдат убити в резултат на неговото престъпление. Така че важното за мюсюлманина от този разказ на Корана е, че борбата между доброто и злото съществува още с съществуването на човека, че добрата позиция е винаги позицията на прошката и че делата винаги се приемат според намеренията. Както споменахме и в предишните лекции, в Корана по принцип почти никъде не се споменават имена, тъй като целта е да се извлече поука и да се вземе урок от поведението на съответните герои. Това е, което мога да кажа до момента. Благодаря на доктор Сефер Хасанов. И така набелязаха са основните моменти, но разбира се, вашите въпроси могат да бъдат и в други теми, които са свързани с темата. Аз искам да питам, понеже в началото на вашето изложение вие споменахте за Адам и Ева. Искам да питам дали от християнска гледна точка качествата на Господа са съвършени, поради факта, че вие изтъкнахте с това, че Господ има частична вина, поради това, че е дарил Адам с Ева. И тя именно е станала причина той да вкуси от... Значи Господ е съвършен, а просто Адам прехвърля част от вината си на Господа. Казва жената, която ти ми даде. Не, че Господ е несъвършен. Просто жената, която ти ми даде. Посочвате и въпросите към кого са, заповядайте. Към господин Янев ми е въпроса. Така, понеже направихте някаква аналогия от 12 как го разбрах гледна точка на покаянието при Адам и при Каин. Само, че Адам казва, ти ми даде тази жена, т.е. опитва се да си измие ръцете с друг. Каин по някакъв начин казва, не, аз не съм областир, не знам къде е, т.е. опитва се по някакъв начин да прикрие престъплението си, което предполага някакво покаяние. Според вас няма ли съществена разлика между двете реакции? Според мен няма голяма разлика, защото нито Адам нито не виждаме в свещеното писание никъде да е казано, че Адам се е покаял за това, че е вкусил от дървото. Да. По същия начин и Каин, извинявайте, и Каин никъде не казва, че се покаява за това, че бил брата си. Той просто се е опитал да се прикрие, което даже още съвременното законодателство, това е, как се казваше, увеличава се вината. Утежняващо, да, вината обстоятелства, да. Имаме юрист, моля ви се. Помагайте. Така че според мен и в двата случая не виждаме, поне в текстовете, не виждам никъде нито Адам да се е покаял за своя грях в момента, нито Каин за това, че убил брата си. Той просто мисли за себе си. Даже когато Господ го наказва, той казва, това е твърде тежко наказание. Всеки, който ме срещне, ще му убие. Тоест той мисли за себе си. Не мисли за това, че убил брата си. Интересно при юдеите и при мюсюлманите тази интерпретация как е? We have to go back to the connection. Is
there a connection between the story of Adam and Eve and the story of Cain and Abel? Трябва да се върнем малко назад първо за връзката като цяло между двете истории, за Адам и Ева и за Каин и Авел. And actually from a Jewish point of view there is no connection. От еврейска гледна точка няма връзка между двете истории. Because neither do we have, like the Christians, this idea of the original sin, which is somehow in Adam. Защото нито като християните ние имаме тази идея за първородния грях, nor is at least the mainstream opinion in Judaism has the idea that it is a sin altogether. Нито основната част от юдаизма смята, че това въобще е грях, което Адам и Ева са направили. So it's a bit different to Islam, for example. There's also no Satan involved. The serpent actually is not Satan. Има разлика и с исляма, тъй като според юдаизма сатаната не е замесен в историята. Всъщност земноводното, което е змия според превода, в историята то не олицетворява сатаната. So basically the interpretation is that what Adam and Eve did was not really to rebel against God. И всъщност тълкованието на юдаизма е, че това, което Адам и Ева са направили, не е било с цел да се бунтува срещу Бог. They were kind of even, let's say, too naive for that. They didn't have the intention to do this. Те един вид, може би са били наивни. Те въобще не са имали намерение да направят нещо грешно. They probably wanted to, let's say, elevate themselves on a higher level of service to God, and that's what caused the whole trouble. Те може би просто искали да се издигнат на още по-високо ниво в службата си към Господ и всъщност това ги вкара в проблеми. And there are even rabbinical commentaries who also give a bit, or like a lot, I would say, of the guilt actually to God. И всъщност има коментари на равини, които прехвърлят доста голяма част от вината върху Господ. Because the rabbis asked actually, like, what does God think if you offer everything and you put like a very nice tree in the middle of the garden and you say you can eat from everything but not from this, then of course they will eat exactly from that one. Защото казва, какво си е мисъл Господ? Слагаш навсякъде дървета, в средата слагаш най-хубавото дърво и казваш, аз от всичко без от това дърво, ми естествено, че хората ще ядат от това дърво. This is like telling a small child at home, you can eat all these fruits and everything around, but don't take from the cookie jar with the chocolate cookies, which is directly in front of you on the table. Това е все едно да кажеш на едно малко дете вкъщи, яж всички плодове, които са на масата, само не си вземе от буркана с шоколадовите сладки, който е точно пред теб. Now with Cain and Abel, it's really a bit tricky. С Каин и Авел е малко по-особено. And as you maybe know, in Judaism we always have a lot of interpretations and ideas about everything. И както вече знаете, в юдаизма винаги имаме страшно много тълкования на това, което се е случило. Now, there are basically two major opinions about the guilt of Cain or about his sin and repentance. Има две главни мнения по отношение на вината на Каин, неговия грях и покаянието му. The one opinion, actually, let's say, both of these opinions are actually around the sentence which we discussed before also about, am I my brother's keeper? И всъщност и двете мнения се въртат тук главно около изречението, което споменахме и Раби Яренс и господина за това аз да не съм пазач на брат си. And the first opinion actually says that Cain is not really guilty. Cain did not know what he is doing. Първото мнение казва, че Каин всъщност няма никаква вина. Той всъщност не е знаел какво върши. He even didn't understand what murder is and that murder is something negative. Той дори не е разбирал какво всъщност представлява убийството и че убийството е нещо лошо. And that's why he kind of says, what do you mean, God? I'm like, it's really also naive. Like, what do you mean, God? I'm not my brother's keeper. I'm not responsible. I don't know what you want from me. И затова също това, което той иска да каже, той също какво имаш предвид? Как така? Какво съм направил? Аз не съм отговорен за брат си. Няма откъде да знам. And the other opinion is kind of exactly the opposite. А другото мнение също е изцяло противоположно. To say that, of course, he was the bad guy, actually very similar probably to what my Christian colleague said before. Той казва, естествено, той е бил лошият, доста подобно на това, което моят християнски колега казва. And this sentence, am I my brother's keeper, it only shows the arrogance actually. И всъщност репликата да не съм пазач на брат ми само показва неговата арогантност. Now, nevertheless, sin as a concept is nothing which really
exists originally in God's creation or God's world. Според юдаизма грехът като концепция не съществува оригинално поначало в това, което Господ създава, като създава света. If you look in the creation story, at least from a Jewish point of view, we'll see that everything that God created was done in harmony and everything was good. There is no sin and nothing negative. И ако погледнете на историята на створението от еврейска гледна точка, ще видите, че също всичко, което създава Господ е добро, всичко е в хармония, въобще не се споменава нищо за грях. But God granted us our right of decision making. Но Господ ни дава също така правото да взимаме решения. And this free will actually, that can cause sin in this world. И всъщност тази свободна воля, която имаме, е тази, която може да причини грях на света. So that means whatever negative or sinful is in this world, this comes from us, not from God. Което значи, че всичко негативно, всичко грешно на този свят идва от нас, не от Господ. Now everybody, each of us is actually individually responsible for that. И всъщност всеки от нас сам е отговорен за всичко лошо. That means I have can make the decision to do something good or something bad. Което значи, че аз съм този, който взима решението дали да направя нещо лошо или нещо добро. And that means also individually I have of course then to be responsible for it if I did something negative. И естествено това значи, че лично аз съм този, който трябва да поема отговорността, ако направя нещо лошо. But I have the possibility to repent. Но имам възможност да се покая. In Judaism actually it's very much connected to Yom Kippur. Like the festival like В юдаизма това е доста свързано с един от нашите, ако мога да го нарека, празници Йом Кипур, който е нашия ден на покаянието. Now, what we try to ask for forgiveness is actually two categories of sins. И всъщност ние се опитваме да поискаме прошка за две категории грехове. The one is between God and me. Едната е греховете между мен и Господ. It could be, for example, from a Jewish point of view, if I don't keep Shabbat properly, if I don't pray properly or whatever, I can ask God for forgiveness. Което от еврейска гледна точка може да бъде, например, ако нарушавам Шабат, деня за почивка, или ако не се моля правилно, да искам Господ да ми прости за това. And I can tell you from my own experience that God is very merciful and usually He forgives. И мога да ви кажа от личен опит, Господ е доста милостив и обикновено прощава тези грехове. But there is unfortunately also a second category of sins. Но за съжаление има и втора категория грехове. And that is between me and another person. Греховете между мен и другите хора. So for example, if I was lying to somebody. Така че, например, да речем, ако аз съм излагал някого, and this sin actually God cannot forgive me. Господ не може да ми прости за това. But I have to go to this person, I have to truly repent and ask this person for forgiveness. Аз трябва да отида лично при човек, когото съм излагал, наистина да се покая пред него и да го помоля за прошка. And only this person can actually forgive me. И само този човек може да ми прости. And I can also tell you from my own experience, this is a bit more difficult. И пак от личен опит мога да ви го кажа, това е доста по-трудно. It's much more difficult for me to go there, and it's also much more difficult to get a merciful statement after. Доста по-трудно е за мен да отида при този човек и доста по-трудно е да изкопча от него после една прошка. Okay, I said too much already now. За разлика от положението в християнството и юдаизма, в свещения Коран, в историята за дървото, ясно е споменато, че Адем се е покаял. Цитирам 27 аят от Сура Бакара, т.е. 37 аят, казва: Адем получи думи от своя Господар, с които да се покае, и той му прие покаянието. Той е много приемащ покаянието и всемилостив. Така че това, което се засегна преди малко от страна на представителя на юдейската религия, при греха или при грешката, тъй като в исляма не се приема, че
пророците вършат големи грехове. Пророците могат да правят грешки. И както споменахме още в началото, грешката на Адем е резултат от грешна интерпретация, а не умишлена грешка. След това разликата между неговото прегрешение и това на Каин, че тук става въпрос за отношение между човека и Бога, за една от заповедите на Бога, а там ставаше въпрос за какво? Както казахме, за правата на другите създания. И но специално в Корана, когато става въпрос за историята на Каин и Авел, там никъде не е споменато, че има покаяние, точно обратното. Споменава се, че този грях се равнява на греха от убийството на всички хора, тъй като фактически от него останалите хора са научили това деяние. Добре. Въпроси? Коментари? Хава? Към християнската религия, понеже в Битие някъде пише, че след като Каин убива брат си, Авел, минава време и той тръгва да обикаля по земята с този белег на челото, който. Но да попитам първо какво представлява той. И втората част от историята е, че след време Каин намира, той се жени за жена, която е чужденка. Как е възможно? В смисъл, след като са били само Адам и Ева и децата на първите хора, къде се взимат чужденката. Някъде не съм добрела, почва някъде погрешно. Ами, в Библията след това почти много малко се говори за Каин. За съжаление, аз лично не съм изследвал какво казват за този печат и какво означава. Относно това, за кой се оженил Каин, се предполага, че още в първите векове, в смисъл първите времена, Каин и Авел, като деца на Адам и Ева, това, че в Библията не се пише за раждането на други хора до тогава, не означава, че няма такива. Аз сега искам да направя едно допълнение във връзка с покаянието. Тук стана въпрос, че греховете в юдаизма са два вида, такива, които са спрямо Създателя и спрямо създанията. Това е същото в исляма. Като единственият, който опрощава греховете, е Създателя. Като разликата в покаянието при положение, че е извършено спрямо Господа, е само между човека и неговия Създател. Но в другия случай, когато е засегнат друг човек, друго създание, за да приеме Господ покаянието на съгрешения, задължително условие първо да прости засегнати. Но в края на краищата покаянието пак се приема от Създателя. И другото е, че от ислямска гледна точка задължително условие за да се приеме покаянието на човека е неговата искреност. В такъв смисъл, че трябва абсолютно искрено да съжалява за греха, който е вършил в миналото, да не го върши в настоящето и да е твърдо решен, че каквото и да му струва няма да го повтаря. Да. По същия начин и в християнството. Няма ли искрено покаяние, няма и прошка. Независимо дали се покаваш пред Бога или пред хората, към които си съгрешил, по същия начин трябва да има освен това желание, намерение да не вършиш този грях наново. Като условие. Като условие, да.
също да добавя към темата. От исламска гледна точка, ако човек повтори греха, да кажем, ако почне да се играе на покаяние и вършене на грехове, покаянието се анулира. В смисъл, че да кажем, това прилича, имал си да излежаваш някаква присъда и условно ти опрощават, нали? Но в момента, в който повториш това престъпление, получаваш 10 години плюс тия 10, които си имал. Те се подновяват. По същия начин, този грях условно се изтрива. В случай, че се върнеш към греха, фактически ти се възобновява и наказанието за предишния грех. Разбира се. Горещо обаче. But it's also it's interesting that basic concepts I think are really very similar between Islam and Judaism. Интересно е, че основните концепции са доста подобни при исляма и юдаизма. And also, like for example, beforehand, what you also explained about the sacrifices and what is the idea of the sacrifices, which coming closer to God. That's actually even in the wording exactly the same because we say korban, so it's. И също дори това, което доктор Сефер обясни за жертвите, за думата корбан, на иврит също думата е корбан, така че езиково дори нещата са толкова близки. Maybe Judaism is a bit more lenient when it comes to the sins. Maybe let's say a bit more realistic. Може би юдаизмът гледа един вид по-реалистично на нещата, когато става дума за грехове. I think we don't have like really these accounts or something, you know, which that adds up our sins or something like that. Ние нямаме такъв вид, може би да го наречем сметки, където си дописваме наказания и грехове. In fact, like every year after Yom Kippur, kind of Yom Kippur is like a new chance, you know, it's kind of everything is zero from the points and now I have the opportunity to start it better in the next year. И всъщност всяка година Йом Кипур е деня, който ни дава възможност да анулираме всичко и да започнем от начало и да се стремим да бъдем по-добри. We see it a bit like, let's say for example, somebody who shoots arrows on a, how do you call it, on a шайба. Нека да кажем един вид, да направим сравнението с човек, който стреля със стрели по мишена. And you know, usually you don't always like are able to make it directly into the middle, you know, into the bullseye. Обикновено не винаги успяваш да оцелиш центъра. But this is kind of what you aim. That means sometimes it's not always the most important way what I really do, but what is my aim, what is my intention, and what is my way. And my goal should always be to be the best person ever, kind of to hit the bullseye. That's my goal. Всъщност, знаем, не винаги успяваме да оценим центъра, но всеки път се ценим в центъра. И това е най-важното според юдаизма, не това, което правиме и как го правим, ами целта, която искаме да постигаме накрая, да бъдем най-добрите, да бъдем центъра на мишената. But of course very often I will only hit it somewhere outside, you know, and then maybe slowly I will come more closer to the middle. Also if I have maybe a bit more training in arrow shooting, then it will become better. Естествено, в началото най-вероятно ще целя доста далече от центъра на мишената, но постепенно и може би с малко повече тренировки ще се приближавам все по-близо. And that's a bit like how it works also with the sins. Of course we sin every day. Me too, all of us probably all the time. И така работят и нещата с греховете. Естествено, че грешим. Естествено, че всеки от нас греши всеки ден. But the most important is that we always try to be the best person we can be and always aim in being without sin. Но най-важното е да се стремим да бъдем най-добрите възможни хора и да се стремим да живеем без да грешим. And hopefully the idea is the more we train to be good and the more we are aware of our sins. So to say in the Jewish point of view, the more Yom Kippurs we have, hopefully the better we will be. И също идеята е, че колкото повече се тренираме да бъдем по-добри, колкото повече се стремим да сме наясно с греховете, които вършим, или даже, ако го кажа още по-еврейски, колкото повече Йом Кипури минат, толкова по-добри ще ставаме ние в един момент. And without saying that the sins you know, they will be deleted so they don't count too much, that's not the case. Of course they're very serious, but nevertheless we always get a new chance. Естествено, не искам да кажа, че греховете са нещо, което в принцип се изтрива и не са важни. Естествено, че те имат много голяма тежест, но
What you said, what is the last We sentence? always get a new chance. Но винаги получаваме нов шанс. And that is very important. I think what differs us very much from the other two religions, we don't have an original sin, which is really like inside us. И това е нещо, което аз смятам, че ни отличава много от останалите религии, е, че ние нямаме този първороден грях, нещо, което изначално значи, че ние сме грешни. And there is no real fight, let's say, of good and evil or something like this, or maybe that we have like these accounts of sins and we are maybe interconnected with also people who committed sins beforehand. И че няма всъщност и това, този един вид списък от грехове и връзката между нас с хората, които са грешили преди това. Сега искам да допълня, че в исляма също първороден грях няма. Само, че в човешката душа е заложена както греховността, така и богобоязънта. И ние сме тия, които с нашата воля избираме. Тоест човек има наклонност и за двете. Може да извърши добро дело, може да извърши и зло дело. Така че това, което човек избира, и това е в историята между Каин и Авел, че един избира едно поведение, другия избира друго поведение. Но тук в историята между Каин и Авел, когато се казва и неговата душа му възкраси греха, става въпрос, че душата е мястото, където се проявява шепота на сатаната. И че фактически човека има душа и разум. Разум е този, който го тласка към праведни дела, а душата фактически е тази, която му разкрасява греха. И човека в края на краищата, това, което стана преди малко, което се засегна преди малко, беше, че Господ не иска греха, Господ не харесва греха. Това е нашето убеждение. Но всичко, което става, Господ го иска. Иначе Господ, ако не го иска, то няма да стане. А Господ не харесва греха. Но фактически Господ е той, който е създал всичко и ние сме тези, които избираме. И всичко става с Негово позволение, по Негова воля. Така. Обаче, накратко, защото аз ще ви напусна, вие вече сами можете да... Тъй като има... Тук е, както каза доктор Сефер, има една малка разлика обаче, че Господ според християнството позволява човек да направи нещо. Той му отдал свободна човешка роля и само от него зависи дали той ще убие човека или няма да го убие. Тоест той не е робот, който да е програмиран, казано по съвременен език. Има един софтуер, който му казва какво да прави. Той му е дал право да избира. Предполагам, че... По-прецизната дума е позволява. Да, позволява е по-прецизното. Доктор Джасмина Донкова. Имам един въпрос към представителите на двете традиции, юдейска и ислямска. Казахте, че има два вида грях. Грях към Бога и грях към човека. Ние в християнството имаме И още един. още един към себе си. Как традиции интерпретират, да кажем, самоубийство? Бих искал да отбележа нещо. Анна, отбележи тук, ако обичаш. Entschuldigung. Ja, okay. Also ich möchte nur eine kleine Anmerkung machen. Бих искала да отбележа нещо. Ich glaube, ich gehe davon aus, dass Sünde etwas mit unserer Situation, unserer Lage vor Gott zu tun hat. Че греха има нещо общо с нас и с нашата ситуация. In der Bibel steht dafür В писанието Sünde, стои това, че грехът das griechische Wort Hamartia. Всъщност е гръцката дума хамартия. Und Hamartia meint, И хамартия означава übersetzt ganz einfach, преведено das Ziel verfehlt. именно, че не си учил целта, че си пропуснал целта. Und die Frage ist, И worin въпросът е besteht die в какво се състои Zielverfehlung? преследването на целта. Und ich denke jetzt an Adam. И сега мисля за Адам.
Wir können hier steht zum Beispiel da, Тук е написано, dass vor dem Mord, че преди убийството, Gott zu ihm kam und sagte, че всъщност Бог отишъл и казал: Adam, pass auf, die Sünde lauert überall. Внимавай, Адам, грехът те дебне от всякъде. Да са Адам, да Каин. Kain. Das sagt er zu Abel. Да. Abel, die Sünde lauert überall. Но пък грехът те дебне. Und Abel hörte nicht darauf. И затова всъщност Каин не послуша. Das heißt eigentlich, damit hat er sein Ziel verfehlt. И по този начин той пропусна своята цел. Denn Gott hat den Menschen, denke ich, schon einen reichen Lebensraum gegeben. Смятам, че Бог е дал едно доста голямо пространство на хората, den der Mensch dann überschreitet, wenn er so sein will wie Gott, wenn er sich gegen ihn auflehnt. В което човек може да се движи спокойно и да се съобразява с Бога. Worin bestand die Auflehnung von Abel? В какво се състои това, което направи Авел? Weil er nicht gehorsam war. Всъщност на Каин, в това, че той не беше послушен. Sie sprechen über Kain, ja? Oder? Weil, warum war Abel nicht gehorsam? Защо Каин не беше покорен? Das war der Kain. Abel, er sagte ja zu Abel, die Sünde lauert überall. На Каин, че грехът те дебне, обаче... Ach nee, das sagt er zu Kain. Ja, genau. So. Und das Problem bei Abel И проблемът при Каин беше, dass Abel sich in keiner Weise darum kümmerte, че Каин не се грижеше за това, weil er nicht auf Gott hörte. Защото не послуша Бога. Und Gott hat ja uns die Möglichkeit gegeben, freiwilligen Gehorsam zu üben. А Бог ни е дал възможността ние да го следваме свободно. Und diese Freiwilligkeit kann ja auch heißen, dass ich mich gegen Gott auflehne. Свободна воля означава, че аз мога да се възпротивя срещу Бога. Und ich denke, darin liegt die Sünde, Auflehnung gegen Gott. В това се състои греха, в противенето спрямо Бога и вината. Denn ich meine, аз смятам, es ist interessant zu sagen, много интересно е да се каже, или важно е да се каже, eigentlich war Abel gar nicht so richtig schuldig, sondern hat nur Fehler begangen. Че всъщност Каин не беше толкова виновен, той може да се каже, че в този смисъл едва ли не е направил грешка. Ich denke, Sünde ist immer Schuld vor Gott. Смятам, че грехът винаги е вина пред Бога. Und ist es nicht auch so, dass deshalb Abel wirklich schuldig war? Не е ли в такъв случай Каин наистина виновен? Weil er so gewissermaßen sein Ziel verfehlt hat. Защото той в голяма степен пропусна своята цел. Ich möchte jetzt nicht zu lange reden. Не искам да говоря много дълго. Nur ich möchte das deutlich machen an einer само просто да стане ясно, Verkehrsregel. Was ich meine. Че аз така... Wir brauchen ja Regeln, um zusammenzuleben. Смятам, че ние се нуждаем от правила, на които да следваме. Zum Beispiel steht in der deutschen Straßenverkehrsordnung Regel Nummer 1. Например, в немският правилник за движението стои правило номер 1. Verhalte dich so, dass du dem anderen nicht schadest. Дръж се така, че да не вредиш на другите. Ich denke, das könnte man auf Gott übertragen. Същото това би могло да бъде пренесено спрямо Бога. Gott verlangt von uns auch eine Regel. Бог също изисква от нас някакви правила. Verhalte dich so, dass du dem anderen nicht schadest. Дръж се така, че да не вредиш на другите. Und wenn ich das tue, wenn ich das trotzdem tue, и ако въпреки това аз правя, entferne ich mich nicht dann von Gott, wenn ich dem anderen schade? Тогава аз отделям от Бога с това, че аз вредя на другите. Das bedeutet doch ganz einfach. И това означава съвсем просто. Sünde heißt sich von Gott entfernen. Че грехът означава отделяне от Бога. Von dem, was er will, от това, което той иска и от това, което той иска да запази живота, от запазването на живота. Und vielleicht и може би darin именно в това се състои греха. Dass zum Beispiel че, например, Каин казва, das ist mir egal, ich мене bin ми е все едно, аз съм си аз.
Die Ich-Bezogenheit, т.е. самодостатъчността, die dazu führt, води до това, dass ich mich auf mich че konzentriere аз се концентрирам върху себе си und Gott gar nicht dazu benötige и изобщо нямам нужда от Бог für meine Entscheidung. за моето решение. Und darin besteht da I- nicht именно- vielleicht auch die Sünde? Именно в това вероятно се състои греха. In dieser Ich-Bezogenheit, die И sagt, именно тази самодостатъчност, която казва, Gott habe ich nicht nötig. Und аз darin, не се нуждая от Бога. vielleicht liegt darin die Sünde. И може би в това именно се състои греха. Благодаря ви. Аз благодаря на пастор Цанев. Очаквах неговото включване, защото един проповедник много трудно ще издържи така, да не вземе думата. Затова, че умишлено позволих, за да може да изкаже своята позиция. Разбира се, ние в момента имаме само представители на трите монотеистични религии, основни. Може би по-нататък ще бъде разширен този състав с други мнения на други религии. И така, последният въпрос беше към двете монотеистични религии, към юдаизма и към исляма, за отношението към как се интерпретира самоубийството. Винаги трябва да има арбитър. Трудно е да се. If it would always be so harmonious between Jews and Muslims, it would be a great pleasure. Ако винаги имаше такава хармония между евреи и мюсюлмани, ще бъде толкова по-хубаво. Ако си познават религията, ще има. If you know your religion, there will be. Now, actually, another joke with Reverend Samuel, what he said, I actually didn't know that the German traffic law actually has, as the first rule, a quote from Rabbi Hillel from the Talmud. It's very Също, ако мога да се пошегувам с това, което пасторът каза, с това, че аз не знаех дори, че първото, въпреки че той от Германия, той не знае, че първото нещо, което пише в немския закон за движение по пътищата, е не прави на другия нещо, което му навреди. Всъщност Раби Хилел го казал и в Талмуда. Okay. So the other joke is actually, you know, that a rabbi cannot speak without the arms. И освен това има и един вид, който казва, че един равин не може да говори без да маха с ръцете си. Може ли да говори без да удря по масата? You can use them, but you shouldn't keep on the table. Заради микрофона е. Because of the microphone. Okay. Now, I try to keep them down. Now to the question finally about the suicide. За да се върна към въпроса за самоубийството. In Judaism, actually, it's not a sin against yourself. There is no sin against yourself. В юдаизма то не се смята за грях към себе си, тъй като според юдаизма няма грях към себе си. And also, suicide is actually a sin, both, by the way, against other people and against God. И всъщност самоубийство се смята за грях едновременно към Бог и към другите хора. The reason why against God is that God gave me the life, God created me, and I actually interfered in God's creation by taking my life, taking control over what He created. Защо към Бог? Защото Бог е този, който ме е създал и ми е дал живота. И отнемайки своя живот, аз също се намесвам в това, което Господ прави и всъщност унищожавам живота, който Той е създал. Because life is actually something holy, and I am not allowed to take life, and it doesn't matter if it's actually the life of somebody else or if it's my own life. Защото живота е нещо свещено и на мен не е позволено да отнемам живот, независимо дали това е чуж живот или моят собствен живот. And why against other people? А защо грях към другите хора? Because usually a suicider has family and friends. Защото обикновено самоубиецът има семейство и приятели. And if somebody Khalila kills himself, he also leaves kind of responsibility, and whatever the problems are, he leaves it to his family and to his friends. И че всъщност един човек когато се самоубива, той остава част от причините, част от проблемите, които са довели
към това негово решение върху своето семейство и своите приятели. And then they actually have to kind of suffer, have to sort out the problems, or of course also probably mourn that person, and they actually suffer for the sin of that person. И също се получава така, че те след това не просто трябва да са в траур и да тежат и те самите да страдат заради загубата на този човек, ами трябва да се справят понякога и с проблемите, които той му е завещал. Благодаря. Сега, от ислямска гледна точка, когато се споменават големите грехове, се споменава отнемането на човешка душа. Без да става въпрос дали е чужда човешка душа или нашата собствена душа. Така че нашите собствени души влизат в това забранено деяние да се отнема човешки живот. От друга гледна точка, човешките души, човешкият живот принадлежи само на този, който го е дал. Така че човек няма по никакъв начин право да го отнема. Дори от ислямска гледна точка, отнемането на живота на животно, да кажем, ако не е по определена причина, ако не е аргументирано, да кажем, лова за удоволствие в исляма е забранен. Дори да става въпрос за куче, котка или което и да е било живо създание. И се споменава в едно от словата на пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва салям, че една жена от предишните общности е влезнала в ада заради това, че е затворила една котка и уморила от глад и жажда. А тук си има в предвид поради коравосърдечието, което се е проявило в грехове. Но човек изобщо няма право да отнема живот, който той самия не е дал. И тъй като не може да дава такъв, значи няма право да го отнема. Сега, колкото в исляма наистина човешката душа също има права върху самия човек. Това го има и в исляма. И в исляма се гледа на всичко, което един човек притежава. Здраве, физическа сила, имущество, като наповерено от Аллах, от Бог. В смисъл, че нищо не ни принадлежи, за да може да се разпореждаме с него по начин, който не е разрешен от нашия Създател. Така че в исляма човек няма право да се разпорежда с тялото си както си пожелае. Тоест по някой път човек, който не вярва, казва: това тяло е мое, мога да си правя с него каквото искам. Това тяло не е твое. Един мюсюлманин така гледа на всичко в живота. Това дете не е мое. В смисъл, че на мен ми е поверено да се грижа за него. Но аз нямам право да върша с него каквото си пожелая. Тъй като неговия Създател е то, който ми го е дал, за да ме изпита. И аз съм длъжен да се държа с него само така, както той би останал доволен от това поведение. May I just make one sentence? Actually, the same is also for the hunting in Judaism. So hunting is also not allowed. Интересно е, че юдаизма казва също нещо по отношение на лова, също е забранено лова за удоволствие в юдаизма. And also the concept that the body is actually only given to us is the same. Същата е концепцията това, че тялото ни е само дадено, то не принадлежи на нас. Therefore, for example, also tattoos are forbidden in Judaism. This is one of the reasons. Затова, например, юдаизма забранява татуировките. Това е една от причините, че тялото не е наше. Сега, специално татуировките, например, са абсолютно забранени в ислам. И това дори се счита за опит за промяна на създаденото от Бог. Сега, освен това, относно самоубийството, в едно от словата на пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва салям, когато се изтъква, че един от най-големите възможни грехове, се споменава, че човек ще бъде измъчван за това си деяние от рода на самото деяние. В смисъл, че то, да кажем, който се самоубил с нож или пробол по някакъв начин, мъчението ще му от този вид. Ще изпитва точно тая болка от пробождане. Или той, който се е хвърли от някъде, ще преживява същото мъчение.
Така. Въпроси? Заповядай. Симеон Симеонов се казвам. Въпросът ми е към Равин Аленс. Понеже той спомена, че в юдейството няма понятие за първороден грях и двете случки между престъпването на заповедта на Бога от Адам и Ева, за забранения плод и убийството на Каин и Авел. Той каза, Равина каза, че тези две неща нямат нищо общо свързано по принцип. Как тогава би обяснил отделянето, как тогава би обяснил всъщност заповедта на Бог и това, че той изгонва Адам и Ева от рая, като следствие на какво е всъщност? Това изгонване и това отделяне от Бога. И не е ли това отделяне от Бога провокирало не би изтъкът на Каин и Авел, в смисъл следващия грях, който се случва през изгонването на Божията заповед, Каин и Авел. Благодаря. Не го задал много точно въпрос, но че ме разбрах. There is basically the interpretation that the punishments and also that Adam and Eve had to leave the Garden of Eden is not actually really a punishment. Всъщност тълкованието по отношение на тези наказания и даже поговорим по-точно за наказанието, за факта, че Адам и Ева трябва да напуснат райската градина, юдаизма не го тълкува точно като наказание. Maybe you have to understand it more like a choice that Adam and Eve made. По-скоро като един вид избор, който Адам и Ева са направили. Or we can say maybe that was a test that God was giving to them to see what is their character. И може би цялата история с Адам и Ева може да се разглежда като един тест, едно изпитание от Господ, което им е дадено, за да се види всъщност какви са техните характери. As the question, how is a person, how is the human being? И като въпрос е какъв всъщност е човек, какво всъщност представлява човешкото същество? The question is, are we like from our character more some like people who could live in the perfect world? We would not have any choice, we would not have any freedom and any free will, but everything what we wish we would get, we would be supplied. И всъщност Господ искал да види дали можем да бъдем същества, дали сме същества, които биха живели в един свят без право на свободен избор, но където бихме имали всичко, което си пожелаем. Or are we more like from the characteristics somebody who wants a free will and who wants to decide by himself, but maybe therefore also has to accept that he may suffer or that he may cause pain in this world. Или от друга страна сме такива, които искат да живеят в свят, където сами могат да правят своя избор, да взимат решения, но сме готови да страдаме заради това, да не живеем по перфектния начин. And obviously we are more from the second category. И явно е, че ние сме повече от втората категория. This is our nature. This is the nature of man. Това е нашата природа, така е създаден човека. And if we look at the punishments, for example, it says, let's say, Adam now he has to work hard for what he gets. И ако погледнем всъщност текста самия, който обяснява наказанието, той, например, там Господ казва, че Адам сега трябва да работи доста усилено, за да може да се храни. And then the rabbi says this is actually not really a punishment, but it's only that maybe we are actually more satisfied with something which we really achieved on our own, with our sweat, with our work, than something which was just given to us for free. И всъщност равините казват, че това не е толкова наказание, ами по-скоро ние хората доста по-задоволени се чувстваме от нещо, което ние сами сме постигнали с нашата пот, с нашите усилия. И това също е един вид награда за нас, това. And also if we look actually at the woman, at Eve, и ако всъщност погледнем на жената на Ева, it says actually the man named his wife Eve, or actually Chava in Hebrew. И той каза, че мъжът нарече своята жена Ева или Хава на иврит. Because she was the mother of all the living. Защото тя беше майката на всичко живо. So, I mean, like, basically, Eve is the mother of everything living, of all the life. So it doesn't sound for me too much a punishment. Така че за мен е това, че тя е наречена майката на всичко живо, майката на целия живот, за мен това не звучи като някакво наказание. And even that they are now not immortal anymore, it is kind of even a bit less
immortal, or because now actually through having children and starting like the whole human race, it is kind of that Adam and Eve live on forever. И макар че текста казва, че Господ им отнема безсмъртието, той всъщност и те вече не са безсмъртни, също и това дори не е точно така, защото един вид чрез възможността вече да имат деца и поколения след тях, те един вид остават безсмъртни до края на света. Благодаря. Следващия въпрос. Да не го забравим. Да, заповядайте. Да се казвам, имам въпроси към равина и към представители от исляма. Разбрахме общите различните неща във връзка с преводника, греховете и всички ваши изказвания. Най-важното като извод е, че щом хората се грешават, задължително трябва да се покаят. И това да си видят грехове. Спрямо Бог, спрямо другите хора. Как вие се покайвате според вашите религии? Как разбирате, че Бог ви прощава в първия вид грях? А за втория, какво става, ако човека не ви даде прошка с вашия грях? Или ако повторите греха какво е следствието от тези грехове? Може да бъде към тримата представители, за да може и мюсюлманите да узнаят за християните. Аз да се възползвам от това. Добре, нека да започнем с християните, защото I would be happy. Maybe can you say? I would also be happy to see what is the concept of hell or Satan. Where do they? It would be interesting. Can you say that? А може би още нещо, което той иска да добави към въпроса, защото него му е интересно да чуе гледна точка на християнството, на исляма по отношение на ада, на сатаната, как виждат останалите религии това. Като нали, свързано с последствията от греха. Значи, това ще открие нови теми и ще ги засегнем в нови теми ще бъдат. Защото то е много време. Нека накратко. Според християнството, първо за истинско покаяние говориме, когато човек осъзнае първо своя грях, когато разбере, че е направил някаква грешка, било срещу Бога, било срещу другите, и той желае да се покае пред Бога и повече да не греши, да не върши този грях. Разбира се, в християнството има условно казано два вида покаяние. Едното е пред Бога в лична молитва, другото е пред свещеник. А относно това как може да разбере един човек дали покаянието е прието от Бога, всеки човек по-отделно за самия себе си може да каже това. Предполагам, че не всеки от нас очаква Бог да му се яви и да му каже: да, прощавам ти греховете. Well, I think, first of all, I think the basic concept is very much the same. Първо, основната концепция взето е същата. Because also you have to be aware of what you did. Трябва да си наясно, да осъзнаеш това, което си направил. You have to accept that you did it. Да приемеш това, че си го направил. And then the most important is that you don't do it again. И най-важното е да не го правиш отново. I think this is the most difficult part actually. И също според мен това е най-трудната част. But this is of course also the most important one. Но естествено и най-важната. Now, how do I know that God forgives me? It's of course it's difficult to say. Естествено трудно е да кажа как разбирам, че Господ ми е простил. Traditionally we say for severe sins God shortens our life on this earth. Традиционно ние казваме, че за тежки грехове Господ съкращава живота ни на земята. And also, for example, on Yom Kippur, there's one holiday we mentioned already beforehand. И както вече споменахме, Йом Кипур, този празник, на който се покайваме.
We believe that in the time between the New Year and Yom Kippur, God writes people in the book of life or in the book of death. Вярваме, че Господ за времето между еврейската нова година и Йом Кипур, което е около 10 дни, 10 дни, през това време Господ записва името на човек или в книгата на живота, или в книгата на смъртта. And those who really repent, they will be inscribed in the book of life. И тези, които наистина се покаят, те ще бъдат записани в книгата на живота. And those who would not repent or not, they would not be forgiven, they would actually die. А тези, вярваме, че тези, които не се покаят и не получат прошка, ще умрат. Yeah. So since we survive usually Yom Kippur, it looks pretty good actually. И тъй като обикновено преживяваме Йом Кипур, значи нещата не стоят толкова зле. But what is maybe important, that's why I asked the question about the hell. For example, we don't have the concept of punishments, maybe also like with whatever, if I kill somebody with a knife, that I feel the knife or something, or I don't know, that there is a hell where I can get in with fire or something. That doesn't exist in Judaism. Но без да навлизаме дълбоко в темата, също причината, по която аз зададох въпроса, да беше, че в иудаизма не съществува тази концепция за място, където ние биваме наказани след това, или че зависимо от това как сме се грешили, ще страдаме от същата болка. Това няма такова нещо просто в иудаизма. But we say basically if we do good deeds here on the world, we will have a better life in the world to come, and if we make bad things here, we will have a worse life in the world to come. И всъщност основното нещо, което ние казваме е, че ако правим добри дела сега, ще живеем по-добре в света, който предстои да дойде. Ако правим по-лоши неща сега, ще живеем по-зле. So that's kind of the reward and punishment. Това са един вид наградите за добрите дела и наказанията за греховете. Между прочим, това е следващата тема за основните моменти в вярата на трите монотеистични религии, което ще бъде по-нататъка, ще ви анонсираме. Нека сега да чуем доктор Сефер за покаянието и как се извършва в исляма и как разбира един мюсюлманин дали му е прието покаянието или не. По принцип, при покаянието, както вече споменахме, има три основни момента, т.е. има три условия за приемане на покаянието. Първото беше човек искрено да съжалява за греха, който е извършил. Второто беше да не го повтаря. И третото беше да е абсолютно решен никога и в бъдеще да не го върши. Така че един човек, да кажем, ако е употребявал алкохол в миналото, но в настоящо лекар повече му е забранил да го употребява. И този човек, двете условия са на лице. Вече не употребява алкохол, решил е докато е жив да не пие алкохол, но например си казва: много хубаво беше това време, когато пиех, да кажем. Какво става? Това не се счита от исламска гледна точка за покаяние. Или да кажем, много съжалява, обаче от време на време си пива. Да. И е решен един ден да скъса завинаги с алкохол. Това също не е покаяние. Това, разбира се, тези три условия са в случая, когато греха е между човека и неговия създател. Когато е спрямо някои от създанията, има четвърто условие. Както споменахме, засегната страна, в случая засегнатия човек, без значение какъв е по религия, да му прости за вредата, която му е нанесъл. Без значение каква е близостта или роднинската връзка. Смисъл, дали става въпрос за син, дъщеря, съпруг, съпруга и така нататък. Въпреки че от исламска гледна точка, колкото е по-близък един човек на друг, толкова по-големи права има над него. Сега въпроса... Моля? Какви права? В какъв смисъл? Смисъл, че ако, да кажем, е родител, съпруг или съпруга, някой си мисля, че той като ни е близък, кави през просото. Смисъл, че лесна работа. Точно обратното не е така. И
Сега това, за което попитахте, ако този човек не прости, какво ще стане? Първо, от ислямска гледна точка, за да спечелиме прошката на Създателя, трябва да направим всичко възможно. Каквото и да ни струва този човек да ни прости. Иска ни всичко, което имаме, щом сме да кажем, това човек да посегне на съпругата си, например. Това от ислямска гледна точка е забранено. В този случай какво става? Тя казва, човека в момент на гняв и посяга. След 5 минути иска прошки. Тя му казва, не, няма ти дам прошка. Мога да иска 100 лева. Давай, брои 100 лева и се оправят. Всичко мога да иска в този момент. Това вече... Вижте. Смисъл... Това е за да не злоупотребява с другите и да знае, че наистина е отговорен за всичко около него. Сега въпроса за това, какво става човек, ако не прости. Всичко остава за отвъдния живот. Това е най-страшно. Това е в най-лошия случай, а тук каквото и да ти вземат, в края на краища ще остане на земята. Тя не 100 лева, каквото имаш ти вземе, тук нещата ще свършат един ден. Но страшното, ако изчистването на сметки или тази равносметка остане за отвъдния свят. В този смисъл ще ви предам едно от словата на пратеника на Аллах салалаху алейхи ва салям. Веднъж, обръщайки се към сподвижниците, си ги пита, знаете ли кой е фалиралия? Кой е банкротиралия? Те се споглеждат и казват, при нас банкротиралия е на той, на който не му останат никакви пари и никакво имущество. Той казва, вижте, банкротиралия или фалиралия е онзи, който в съдния ден ще се яви с молитви, с пости, с праведни дела и същевременно ще напсувал някого, ще убил други го, ще посегнал на трети. И тогава ще започнат да му се взимат от праведните дела и да се прехвърлят на онези, т.е. да се разплаща с онези, които е засегнал. И когато свършат, тогава ще започнат да се взимат от греховете на онези, с които трябва да се разплаща и да се товарят на неговия гръб. И накрая ще бъде подложен, ще бъде изпратен в ада за мъчение. Така че това е този, който наистина банкротира. Този, който не му достигнат правените дела, за да си разчисти сметките, заради това, което е причинил на другите хора. Това е, което по принцип се случва с греховете. Да, може, разбира се. Забравих да добавя, че според Христос, когато го попитали веднъж 7 пъти да прощавам на брата си, когато се греши срещу мене, той казал не 7, 70 пъти по 7. Тоест не 70 пъти по 7, 1000 пъти, стотици хиляди пъти. Всеки път ти си длъжен да простиш на брата си за съгрешението против теб. Следващ въпрос. Да. Заповядай. Въпросът ми е към Равин Аренс. Как юдизма тълкува темата за престъплението и наказанието? Защото в исляма и християнството ние миналия път засегнахме тази тема, какво се случва в края на пътя, нали? Идва съдния ден и ние ще бъдем наказани за греховете си. А във вашия случай, Равин каза предния път, че всички ще почнат да изповядват религията и така нататък, но няма съд за това, което си извършил. И къде отива тук богобоязливостта? Каква боязън от Бога при положение, че няма да има наказание в края? Как се обяснява този момент? Как се обяснява? Къде е наказанието? It's a bit different. Малко по-различно стоят нещата. It's not that at the end actually everybody will be Jewish. Всъщност накрая няма всички да се връщат да изповядват една религия. But it will be actually at the end when everybody will understand that the one God is the one. Всъщност
Грешно го интерпретирах, че хората читат на другите хора. Да, накрая идеята, че накрая всички ще разберат това, че има само един Бог. Then actually there will be no religion at all. И всъщност след това няма да съществува религия, просто защото всички ще са еднакви. So there will be not really like a punishment. We don't have a hell or something like that in Judaism. И всъщност няма наказание, тъй като нямаме точно нещо като ад в юдаизма. Nevertheless, neither the afterlife nor like this world to come, this messianic world, we understand as kind of something like a paradise or so. Но при всички положения ние не разбираме този живот след смъртта, това, което ние наричаме света, който ще дойде, света на Месията, не го разбираме като един рай на земята. And depending on our deeds, what we do now here on earth, we will have there a better life or a worse life. И зависимо от това, което правиме сега на земята, тогава ще имаме или по-добър или по-лош живот. So in that way, of course, we have an incentive to be good people because we will have a better life in that world to come. Така че имаме причина сега да бъдем добри хора, тъй като тогава ще живеем по-добър живот. So maybe the bad person will not like burn or he will not be feeling any whatever punishments, but still he will have a worse life than the other one who was righteous. Така че човек, който е лош сега на земята, няма да гори, няма да бъде измъчван, но ще има по-лош живот от този, който в момента е праведен. Разчити се на бонусната схема. За да има бонус. Yes. Well, for me it's incentive enough to be trying to be good. За мен е достатъчно да се опитвам да бъда добър. Така, следващия въпрос. Имахте ви въпрос, да? За мен става. Да. Никой друг не виждам. Вече не виждам отзад дали някой друг ти каза. И аз също не виждам. Още нещо в контекста за греховете на убийство, самоубийство. Виждаме и чуваме по телевизиите, че в света има хора, които изповядват исляма, извършват терористични които се самоубиват с бомби и убиват други хора. Как може да се обясни? Как ще го обясните и след като това е грях, това човек, придумвайки себе си, отивайки в това нещо, и извършва няколко гряха. Няма време да се покая, няма време да се иска проща. Какво става? С него изходи. Сега, смятам, че бяхме ясни по отношение на самоубийството. Това нещо се прави не в името на религията, а се прави от непознаване на религията. И за да се учерня религията. Но, така че, за този, който познава исляма, знае, че това мюсюлманин не може да го направи. Сега, ако някой представи на друг християнството в грешна светлина и му разкраси убийството, има случаи, в които, да кажем, някой го прави в името на християнството, но това не значи, че християнството по някакъв начин позволява убийството. Същото важи и за ислям. Но тъй като в момента се разчита на невежеството на хората, което се поддържа от медиите, от образователните системи и така нататък, по този начин се цели да се създаде грешна представа у хората за ислам. Но в исляма подобно нещо няма. Така както досега сме си изградили стереотип за наличието на насилствено исламизиране, което пък е един от най-големите грехове в исляма. Да импозираш религията си на сила върху някого, по същия начин в момента се пласира идеята за самоубийствените атентати и така нататък. Тези самоубийствени атентати, които ги дават от такива групировки, които твърдят, че в името на Аллах и аз мога твърда, че съм негър, ама не съм негър. Нали така? Просто цвета ми липсва. И на ти им липсва исляма, това е проблем. Има християнски секти, които правят. Така, спокойно. Ония в Норвегия, си спомняте. Така, вижте, колеги, именно за това правим тези дискусии, за да може всеки един да представи така, както е религията му. А не да слушаме интерпретации на други, които не са религиозни, не познават
самата религия и интерпретират по начин, за да обслужват определени цели. Тук този вид дискусия е автентичен. Затова казах още в началото, че до сега по такъв начин не са водени дискусии. Ние искаме всеки един да представи без да го оспорваме. Давайки на всеки един, след като изслуша мненията, да си направи точно така, да зададе въпрос, за да разбере как по-точно е и да си направи изводи това, което се случва, така ли е или обслужва определени цели, определени идеи и така нататък. Тук се говори каква е догматиката, реалността е съвсем друга. Затова ние всеки един човек, който е разумен, би трябвало да прави разлика между догматика и между реалност. Там, където се интерпретира догматиката според индивида, според субекта. Тогава човек може да се нарича както и да ще, но това не означава, че той представлява определена религия, определена идеология и така нататък. И ние вече трябва да сме на едно друго ниво от разбиране на всякакъв вид манипулации, които се извършват спрямо религиите като цяло. Не говоря само за исляма. Не случайно засегнах тази тема, защото имах чувството, че ще стигнем до този момент. Защото в основата на тази тема стои: може ли религията да бъде причина, богослужението да бъде причина за братоубийство? Днес, ние изповядвайки различни религии, можем ли да стигнем до там, че в името на религията да стигнем до голямото убийство? Защото хората питат това нещо. И други използват този факт, плашейки ги за настъпването на Трета световна война, която е върху религиите. Днес религиозните представители могат ли да отговорят на този много важен въпрос? Затова в края на тази дискусия аз задам последния въпрос: може ли, изпълнявайки религията си, човек, за да угоди на Бога, да стигне до убийство? Like two things very quickly. Две неща съвсем накратко. The first thing of kind of the same thing with this political misuse, let's say, of religions. Първото е по отношение на тази политическа злоупотреба с религиите. There is, I think, in all the religions there are extremists. Приятно, че и в трите религии има екстремисти, who misuse certain texts out of the context and they actually they kind of use them to justify their bad deeds, for example also killing others. Които злоупотребяват с текста, вадат цитати от контекста и ги използват да оправдават своите лоши дела. And unfortunately there are also some extremists in Judaism, for example, who do the same. За съжаление в юдаизма има такива и те правят такива неща. But it's very clear from a Jewish point of view that murder can never be justified. Но юдаизма ясно казва, че убийството никога не може да бъде оправдано. The basic intention of God in this world is harmony and peace. Основната цел, която Господ има за този свят, е в света да има мир и хармония. So it's also very clear that God cannot want us to kill somebody else for him in his name or whatever. И е повече от ясно, че Господ просто не може да иска от нас да убиваме други в Негово име или за да го задоволим. Our central text where we learn that out from is actually the binding of Yitzhak. Всъщност основният текст, от който ние учиме това, също е историята за Ицхак. And it's very important not to say the sacrifice of Yitzhak, but actually the binding of Yitzhak. И не толкова момента с жертвоприношението, но и по-точно с свързването на Исак с Господ. Because there, Abraham, he actually, to make it very short, he misunderstands and he thinks that God wants him to sacrifice his firstborn son. Защото
накратко историята е типичен пример за неразбиране, защото Авраам решава, че Господ иска да заведе Исак и да го принесе жертва. Which is actually for us Yitzhak and not Ishmael as in the Muslim tradition, so there is actually different in the text. Което също за нас е Исак, не е Ишмаел, както е в исламската традиция. And before Abraham can sacrifice, God sends an angel, and that angel stops Abraham, and God provides what this angel for God provides a ram which is sacrificed then instead. И всъщност точно в момента преди Авраам да успее да принесе сина си в жертва, Господ изпраща ангел, който го спира и му дава овен, който да принесе жертва вместо Исак. And from that we learn very clearly that God does not want any human sacrifice for his name, and he doesn't want any murder in his name. И точно това е историята, която много точно ни показва, че Господ не иска и по никакъв начин не е съгласен с убийство в негово име, с това човек да бъде принесен в жертва на него. The only situation where I could kill somebody else is in self-defense. Единственият случай, в който на мен ми е позволено да убия, е при самозащита. And there are very clear and very stringent rules to that. И има доста стриктни и ясни правила точно как може да стане това. Много благодаря. Да. Според християнството, в християнството важи една от Божиите заповеди, дадени на Моисей: не убивай. Нещо повече, Христос в своето учение многократно казва: обичай Бога, обичай ближния си, обичай врага си. Когато обичаш своя враг, ти никога не можеш да посегнеш на него. Тоест, в цялото учение на християнството, още по-малко има указание, че можеш да убиваш в името на своята религия. Благодаря. Този отговор го чакате много, нали? Защото в Корана има много място. В исляма оставете самото отнемане на човешка душа, дори и намерението за това, дори да не успеете да отнемете човешка душа, а само да се опитате, пак сте отговорни, като сякаш сте отнели. И в този смисъл е едно от словата на пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, в което се казва: когато двама души, двама мюсюлмани се срещнат с мечовете си и двамата са в огъня, казали за този, който е убил другия: разбрахме, но защо и убития? Той казва: и убият и убития, и двамата са в огъня. Защо и убития? Защото той се опитвал да убие брат си. Така че от исламска гледна точка, без значение дали си убит или си убиец, при положение, че намерението ти е било да отнемеш живота на другия, получава същото наказание. Това, което се спомена тук и за юдейството, има в исляма случаи, в които човек, за да запази живота си, имуществото си, честта си, религията и потомството си, т.е. в случай на самоотбрана, може да отнеме човешки живот. Аз мисля, че някой се опитва да те откаже от религията ти, някой се опитва да ти отнеме имуществото ти, някой се опитва да ти отнеме живот, някой се опитва да ти опетни честта и така нататък. В тия случаи човек има право да отнеме друг човешки живот. Следващата среща, която предвиждаме, ще бъде в еврейския дом, но за това ще има обява. Следващата тема, доколкото си спомням, ще бъде за Ной. Както виждате, малко по малко откриваме темите, свързани помежду си.
Там също ще продължим да говорим и за престъпността, за греховността, за покаянието, за наказанието на Бога, за доброто и злото и всички теми, които ни интересуват. Благодаря ви за вниманието.